и хващаме всеки път, когато летят надолу. Поне в този танц, но иначе са страхотни. Ние се усмихваме, времето си върви, детството също отминава и в един момент, колкото и да сме над нещата, си даваме сметка, че това, което е било нашето детство, е много готино. Гледахме милиони едно желание един път на 6-7 месеца, нямаше Cartoon Network, нямаше 7-8 канала само за деца, 24 часа да пичат детско, което не е много хубаво. Жокейчетата бяха по 9 стотинки, аз не знам, вие знаете ли ги жокейчетата. При нас ходихме на матч на чорбата и на Левски, като играят там Славия, това много паздарни отбори. И ходихме и се купувахме такива малки жокейчета и милиционерите ни ги взимаха, защото пълни, които ни продават, не плащат данъци, нали? Молете се. Милиционерите ги взимат и ги изяждат, естествено. Въобще Западна Европа. Така. Детството обаче се остава с най-хубавото в него. Без никакво съмнение, един спомен от детството е песента "Приятели". Още едно поклонче. Още едно поклонче. Мисля, че свършихме добре на работа. Уважаеми дами и господа, тази вечер БГ Радио е на гости на четвърта детска градина, не по бачкане, а за най-голямо удоволствие. Много ви благодаря за това, че сте тук и че аплодирате вашите деца. Просто няма по-хубаво място. След изпълнението "Приятели" на Тоника и в продължение на традицията, Стефан Дьомов, добро начало Бургас и Бургас е дал много на света, направи гениално ново откритие и създаде 5 сезона, която преди 2 години гостува тук на детската градина, а сега е време за хорал.
цяла група и самотния Бог на Павел беше тук, на 2 метра от другарчета си, но нищо става такива неща. Искам да ви кажа нещо от кухнята на БГ Радио. С моят добър приятел Наско, който води вечерта любими песни за любими хора, имаме една не много хубава черта в характера си, а именно да предложим нещо понякога хубаво, много редко се случи, разбира се, но наистина понякога се получава. И всички казват, добре, супер, дайте да го направим. И тогава става страшно, защото трябва наистина да го направим. И с колегата Наско караме на пици една седмица и правим този проект, който сме решили. Живеем в радиото, слава Богу, че имаме нова сграда, тя така относително хубава. И там просто си изкараме дните. Казвам го за нашата класация на Великите 500-те, най-велики български песни на всички времена, глобалната класация на БГ Радио, която събра над 15 000 гласа от целия свят и подреди 500-те най-велики български песни. Първата песен в тази класация е една песен за даването на Емил Димитров и Посипява. Тук искам да се обърна към вас, да ви припомня, защото вие сте свестни родители, със сигурност го правите, да не се отказвате да учите децата си да дават. Преди да се научават да получават, по-важно да дават. Преди да се научат на думичката дай, е хубаво да се научат на смисъла на думичката те да дадат нещо. Сигурно си, че го правите, просто още веднъж реших да го споделя. Благодаря много, защото тази песен наистина просто настръхвам целия, когато я слушам. Едва ли има някой, който да не познава Емил Димитров? Няма и българин, който да не знае 90% от неговото творчество. Джулия, казахме вече се е посетала. Моя страна, моя България, ако имах чух много други. Това е българин, който половината шоу-бизнес в целия свят знае за кого говорим, когато стане въпрос за него. Точно с тази песен, която ние класирахме като номер 1 в 500-те най-велики български песни за всички времена, продължаваме сега. От своя
Уважаеми дами и господа, това излиза извън представите за самодейност, за работи и подскачане на сцената. Това е смазващо просто право на професионализма на тия деца. Как издържаха всичките тези репетиции до този момент. Техните песни като забавяне, това са вашите деца на правна истина. И всички, които са ангажирани с целият този проект, защото това е едно канско усилие, и благодарение на вас истински благодарно усилие, защото вие просто направихте всичко, което трябваше да направите. Всичко, което ние направихме, е вече в историята. Така както и песните, които тук прозвучаха, това са песни от последните 20, 30, 40, 40 не знам дали, но много назад от времето. Това са песни, които са издържали проверката на времето и ние сме им дали един печат одобрено с приудивително. И днес се харесва така, както и когато са били създадени. Любимите ни златни български хитове бяха малко попреправени, не в музикално отношение. Децата бяха чубрицата, босирака, султана живота, червения пипер и всичко останало, което трябваше да добавим, за да може всичко да го компилираме и да заспи и просто да си го спомняме и да се приберем вкъщи с високо вдигнати чела и с идеята, че това, което направихме тази вечер, адски много се струваше. Съгласни ли сте с мен? И понеже аз цяла вечер ви обяснявам, че този е важен, он е важен, екипа е важен, да, важен е. Без него не става нищо. Искам да видим всички заедно този екип, искам да видим всички деца, всички ангажирани с този проект. Това годишно тържество на 4-та целодневна детска градина. Да посрещнем с бурни аплодисменти участниците в този спектакъл, в този триумф тази вечер. На фона на Веско Малинов за Днес Българио. Първо, децата от подготвителните групи и техните учителки Ценка Александрова, Мариана Василева, Стефка Иванова и Антония Проданова. Това са нашите абитуриенти. Даже вече аз като